Какво ставам, че да е момичета? Днеска ще разцъкаме GTA, но няма да е епизод. Ще са стабилни мизери. Намерих нещо. Не съм го намерил, всъщност гледах един клип на IGN и оттам видях, че някакви маняци играеха с някакви читове и реших да се разровя в Google. И намерих следното нещо, което е това. Тренър. И реших да го разгледам с вас, да видим какви лоена може да се съдят в тази игра. И в крайна сметка нищо не съм парал. Абсолютно. Само разглеждах те като правиха нещо, но гледах съвсем малко и бързах да го намеря да го направя. Е, да видим сега. Skin Changer, това можеш явно. Франклин, what the fuck? О, между другото. Аха, ще има няколко скина, да, ти пък вярно казаха, добре. Ой, сменяме скиновете, както и мога да стана е прасе явно. Я видим как вървя. О, шит. О, ужас. Чакай сега да се изпре. Бре, чимп. Това е маймуна. What the heck? Крава. Я видим кравата. Добре, хубаво. Тука, чакай сега, F4 примерно. Fix player. Fix player, какво ще рече? Reset skin. Значи не ста. Reset skin, fix player. Лоша работа. Сега трябва да дам. Оуш. Въх. Гледай какво става. Що го няма нормален, бе? Бах ти гадното. И сега как? Аз всъщност. Е, стига, човек. Чакай, че. Какво се? А, набира се. Да са на свят с други. Добре, хубаво. Аз ще кликна или направо ще звънна, че ме затворят. А пак че ме спокоя. Добре, хубаво. Колегата тук ми се обажда към колкото се 11, най спина вика на водка съм сега работи, глупости ме занимава. И чай сега само да видя. И аз викам, че какво преди изпита, викам са на святкаш като животно, да не мога го вземеш ли? А, ето, ето, разбрах сега как стават нещата. Той вика да, нали, и сами се обажда, вика един без 20, вика кай ми звъни да мога да почна да се оправям, 1 часа да мога да отида. Пак той една точно слиза от хода си е пред там къде че не са работи. Бре, както и да е. Така. Може да слагаш пари, няма да ги слагам. Се опитам, гледам да не сейфам. Ще лимитирам това да от мизериите, т.е. да се пробвам да не го сейфам, т.е. да не се бутам с историята. Т.е. да не читвам историята. Ще направя така, че примерно някой път ще ми кажа, че какво да правя, къде да отида, какви мизерии да свърша, даже още този клип почнете, пишете някакви коментари, къде искате да отида, какво да направя, мога да се дам, значи wanted да обявим, веднага почва да ме гонят, мога да смахам чингетта, never wanted, това го слагам задължително, invincible го слагам, police ignore, това ще го сложа, unlim ability, не знам какво е това, noise less, няма. Fast swim, fast run, това е да бягам по-бърз, супер джамп, те ще ги оставя за сега. Откаш не, skin changer, player, добре, weapon е, get our weapons, no reload, това е рамо, тези няма да си ги слагам, защото не виждам смисъл, но и тях ще ги пробвам, казвайте, гледайте, примерно да съм с базука и с fire ammo или нещо там, сега ще разгледам какви оръжия ми е дал, аз не ги знам какви точно ще са. Vehicle, мога да си спавна някакъв vehicle, тъй че казвайте, гледай 35 vehicle. Мога спавня Paint Random Fix, Rapid Spawn of Invincible, Speed Boost, World. World, какво мога правя? Gravity. Уа, Random Cops, добре. Time, Weather, мискни. Мисля, че това са нещата, които трябва да такова. Мя вим са оръжата. Майкъл! Чай, че направо съм в екста. Ау, тук какво имам? Значи нож. Golf Club, Bar, Baseball, Hammer. Разглеждайте ги ви, спрейте си го трябва клипа. Аз разглеждам също в момента. Значи, Heavy Shotgun няма ми пушка е па, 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 па. Жрут съм на хубаво място за обсипване.
добре, бомб пошката е хубава. Я ви има ли бърза помпа? Колко са 6? Мускет ли е това е? Пам! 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 Вей, това е много яко. Добре. Аз се учва. Вей, това е, това е. Ей, това. Ей, това направо мачка. Па, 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 па. Махличи, бумичи. Вей, това е мазан топси, фънка. Какво да си извикам чингета, ако съм смъртен, ще стане мазната мазука. Боже, знаеш ли какво да направя? Сега да се пробвам да отида във военната база, макар че много далечно имаме телепорт. Момент, момент, момент. Сега ще пробваме телепорт, само да разгледаме оръжията. Добре, гренейт лънчера. А! Легит, легит. Базока, това не е ли само за там? О, сичаш такова. Оу, шит. Искам да знам какво ще прави с хеликоптерите. Свършва ли ми? Ей, що ми свършват патрончи? Ей, игра! А, не, не се свършва. Що релоудвам? Така, релгън. Това не знам какво е. Воу, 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 воу. От един път ли е? От един път ли е? Луката е готова. Добре, тук какво имаме? Fire Rocket. Какво е това? Воу. Добре, това не е нищо интересно. О, ей, това ще боли. Маняци, ей, това ще е гриб. Ей, това е, това е. Къде отиваш, бе, пишко? Виж, има много голям екшън. Мане, пожарната идва, пълна. Ей, пожарникар, си надави, бе. Това ще бъде яко манец, ерпичето да видим. Къде отиваш, бе? Въх, този видяхте ли как? Аааа, прискочи с труповите. Това беше такова. Който е назор, гледаш ли какво става? Па! Бъй, заобикалят обаче. Блъскам, угарям това. Чай сега видим. Това добре, гранати, какво имаме? Гранати, а? Аре кръмни по... Добре, с това не аз не. Сноубал. Не, качай сега да видим какво му е направим. Бе, ма виж, изкача с... Аааа, виж, че кой е якото. Може като... Виж, че снега. Аааа, супер яко са направили играта, маняци. Чупих ли може меха или се въобразявам? Това е яко. Абе, и това е дето палим. Само трябва да спотля. А как паля? А с пистолет. Какво е? Добре. Да, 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 да. Скипи се, защото няма. Рекан Fire Extinguisher. Молотовкас. Какво правиш, бе? Много гарен човек, много гарен. Я ви мисля, ааа, това е това? Смок ли е това? Кажи ми, че е смок. Добре. Май не е смок, ами е такова, дето... Да. Тир газ, ааа. Сега са болни. Ама те пак с маските с някак да снега. Proximity mine, айде. Бум! Майко! Така, стики бомб. Не, не, добре, това ги разгледаме. Патлаците, някакво да гледам. Те всичко. Само ще трябва да си ги апгрейдам, може би. После в магазина. Ама то, какъв е смисъл? О, Томсън, че е. Що даш назад?
смятай, не мога да обицирай, бахи. Това между другото е добра загрявка за компютъра. Да знам всяко оръжие, къде ще може да... Къде точно гордо да стрелям добре. Това пет мучка ли е някаква? Бъвно ще науча. Е, те що? Ай, минайте сега, минайте сега. И обаче намират всеки път откъде да минат. О, гадни животни. Е, не мога го оцеля, ти представяш сега оцеля. Ма виж, направили се, продължават да идват. Оооо, добре, това оръжие го видяхме. Искам да учим до вента база, ще пусна чингетата, мога да направим. Това глъска тук мина кредит със кредит. Бих жена, че е след да ме биже. Ой, какво това е? Така... Някакъв съм мъгъ. Само това СМГ също го знам, Том съм го видяхме, тук да видим какво има. Ти с това съм го виждал, калашника не съм го виждал. Добре, снайперите. Мога да ги. Уел, трябва да загрея това. Така, то снайпер го видяхме. Е, аз съм сейт оф мултиплеера и сега разбрах явно. Боже, не може да се увлича повече. Това е тъпо жалко. Поне вече съм убеден, че нали? Само определен тия два снайпера могат да държат. Пълни. Добре, това са схемите. Така, сега как може да стане с това с телепортирането? Знам къде е плеер. Малко съм болен между другото, съжалявам. Че е сега вя? Тук го пише. Vehicle World. Къде пише това? Аз ще... Телепорт. Майкъл Хаус. Стрип клуб. Милитари бейст. Сега... Вие чуете ли музиката? Сега правим следното. Wanted, Never Wanted го изключваме. Wanted up. Всичките, ето го и танка. Ай, направо земи. Вей, видяхте ли с какво мъп спа? Добре, нормално е това някой да дойде. Да дойде да те обсипва с танк. Е, това няма ли да умре? Днеска. Днеска, господине. Добре, успя да го сваля. Чай да вземем танка. Да, да, да. Чакай, спри, младеж. Чай да те взема, е. Бе, някакви смешни джипки идват. И аз това дали ще мога? Не, не, извиня. Бе, от един път между другото, то откъде се взема това нещо? Това е мазно. Бе, вижте само колко много преки сега. Чакам хеликоптерчета да изскочат. Никой не ма стреля. Що не ма стреля тя? Ще да видим нещо, май съм направил. Ма стреля. Ма само танка ма обсипвам. Invincible. Police ignore. Ето е, ето го е. Чай, че не съм си просто. Вой, не падна танка. Това е зривен танк ли? Не е зривен, бе. Добре, как падна първия танк, толкова ли е сме? Може би имат слабо място, да. Е, ви преди ли? Не, зади е начин, слабо място. Може би. Я ви... Не, явно е на предиз.
çapta olsun. Аз ги споналягвай, дали мога скача? Дай, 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 дай. Бей, мога. Какво правиш, а? Филм? Бей, сега как ще го карам? Чай, че май между другото си бях направил копчета тук. Ко биш? Car by Carcraft. Ко бях променил тук? Craft, Fire, Time, Lift. G. It's going. Let's go. Бра. И форвард. Трябва да е така. Мога ли сега тръгна? Сега ще разберем. Другата страна, що не се запаляха? Бе, от другата страна, що не работят другото. Има изтребител там, а не сме се подпомпонтор. Дали ще мога да пусна това нещо? Ще мога. Искам да се изнеса със самолета, аз... Да, да, те са запалени, тия направо по-бързо сега. Бъй, самолети, бе, маняк, видяте ли изтребителите? Да, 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 мерси. Ясно ми е, че заседна, ама... Брех си. Искам изтребител, ей тук видях някъде изтребител. Ето го! У-ху! Сега ще го вземе и сега ще караме изтребител. Бързо изтребителче. Дън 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 дън. Чики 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 чики. Ей, това е, това е. Право не признава с изтребителя отгоре, видях ли какво направи. Чо не тръгва е? Чо не тръгва е от... Ей, това е, не тръгва изтребителя. Тръгните направо пълен. Къде е сега тъпия самолет, аз да го насера остатък? Добре, между другото. Не сега ще виж, че кой ще стреляш да го натюрнеса. Цели го. Цели го! Шоци! Дали в града ще ма гоня? Чай ця. Чит, дер, телепорт. Стрепо. И що сега се слуша? Я видим, ще моля в нея такова стрепо. И що ми махна оръжето се? Как бе, тука сам бе младиш. Трябва да се науча къде я стрелям. Балона, дали мога го сваля, човек? Трябва да се изкарам сам. Харе вече, че. Искам да вляза стрип с куба и да изтрепя всичко вътре. Ето май съм с оръжие. Къде отиваш, бе? Къде отиваш, чима? И ти къде отиваш, ма? Ето
Just give up. Ето вече му офляде тук в... О! Вече разгледаме. Тук деца преобличат. Кой е това? Хорошо, змея или змея трябва да бъде? No one cares! Така, ние, принципно, сега ме и тук така в някои от тия май. Ох, Марсел болен съм, съжалявам, манеца. Па! Виж каква да е следващата мизерия, аз казах по-рано, де. Може да спавам на всякакви кули, навсякъде може да учим. Да. Ей, там искам да учим, цели. Ей, кой ма? На къде отиваме? Хоу. Тук не може се излеза. Добре. Нещо моля се вземи тук. Позволих ли ти да влизаш, че тук е? Речай, че видим сега нещо. Като преварно е така... Суда е тази суда. А, ама то виж откъде също можело да са такова. То там е управителя пък. Да, не съм го видял. Леко остатъка. Ей! Плати се да пипаш, бе, младеж! Па! Виж да си го прави! Ужас, чек! Бях видял, между другото, някакви модове да съм полицай. Ще бъде по-нататъка, като превъртя играта вече като пукам. И се пробвам да сложа полицейския мод, да, примерно колкото пише в самия мод, ще може, нали, да се сподобува на полицай, ще имаш там патрулен, там колеги ще имаш уж. Ще може да обикаляш, а вече ще се тества мода, ама... Ей, сега този хеликоптер по-чака, не е. Но та пушка е направо дестройер. Още ли чопър едва? Сипване... Не мога да ги целям. Все някой ще ги чак. Още ли? Па, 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 па. Аре, този хеликоптер намерение да падне, има ли? А, западни са. Ай, след какво ще направим сега? Направим следното. Момент само. Чай, че бях много трудно. Never wanted. Police ignored. И сега ще пробваме. Vehicle, car spawner, paint angle. Дали ще му е да се спаунем ця? Аха, аха. Тора страница. Бизон. Пуфу. Полисет, кой е това? Опа. Виакон, кар спаунер. Искам да видя дали има такова... Оф, извинявам се, не си болен за това направя. Да видя дали има хеликоптери. Перор. Ужас, ужас, трябва да знаеш какво е. FBI, FBI са уния... Аааа, това са лозите FBI. FBI, а, и с тази мисля, че ми спава. Филон,
те се пушат, да се трепят, какво се случва? Фючитив. Не съм предполагам, че са чак на края хеликоптери, ако има. Бил, Оракъл, Феникс, Гади, Райът. Кой е това Райът, бе? Уа! What the fuck? Горе дали има такова за това? Не по-нататък предполагам, че ще го кажа. Има доста. Скраб, Спидо, Супер. Тога, има... Трябва да е, че съм... Не се трам се обая на това. Не ходим, не Спид! Не остана малко време, викам чайте. Докато имам съвсем малко време да ми направите клип. Да видите чит мода тук и така нататък. И да ми кажете вече какво правя по-нататък. Я да видим и това бифта. Ооо, бифта! Може да го направя на лайв стрим да разгледаме нещата, ма... Ще го изисна, да. И що има лодки, значи ще има хеликоптери. Монстър. Я видим монстъра. Зими човек. Буфало. Това е буфало. Това има много някакви спортни коли, което е яко. Додо. Добре, Додо. Със сигурност има и самолети. Само трябва да им науча имената. Хидра. Хидра, между другото, е полицейския хеликоптер. Чайца. Дюкс. Искам да видя какво е Дюкс. Добре. Дюкс 2. Сальтон. Добре, мисля, че стали блиста. Опа. Додо. Ето тук почват. Той! Който познай какво е това, ще му порасне голяма. Това е подводницата, манец. По-късно ще трябва някой ти позови, че учим да караме подводницата. Добре, добре, добре. Хидрата. Не, хидрата е самолета. Мислих, че е хеликоптера. Добре. Инсърджент. Кой е това инсърджент? Ей си така кола, между другото, мадраха в мултиплеера. Добре, та се без такова. Такия коли има е човек. Буй, откъде е? Откъде е? Откъде е? Откъде е? Бъй, виж, тия са бронирани. Тук вече са... Казко. Добре, видяхме го. Самолетка си. Добре, 35, Guardian. Между другото, аз съм сей такъв джип в момента в мултиплеера. Малко моторче. Тук накрая са моторите. И някакви стари коли. Добре, въпросът е, сега искам малко да покарам. Тук ли беше? Хидрата не. Инсърджент, техник Савич. Човек. Моля да. Сега видим как се... Оу! Сега. Да, както е. Както смислих, че. Само обаче... Не ставам за такива неща. Така. Сега вече. Или всъщност, какво беше? Май, валкири. Чайте, валкири. Бъй хора отстрани, май могат да стават. Ама някак... Бъй, откъде взимат тия рати? То сигурно ще има модови в мултиплеера. Той тос не може да стреля отпреди. Shoot open doors, автогенец. Това кара го стил. Бъй, това е много яко за мултиплеера, е луд. Откъде трябва да науча откъде се взима. Качвам ефекта още някой отстрани и има гжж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 ж
лъжа. Трябва да видим, то пише арми, то е ясно, нали? Ще трябва да се разгледа във военната база. И сега, примерно, с кодовите ще мога да вляза в военната база, да видим къде се намира и да се заменим с него. Това е супер мазо, това мене, да само споделям тията. Какво случи с мен? Чанфео.
Аз да не почнах някаква мисия, луд. Изобщо не съм видял. Е, как ти да е? С хеликоптера ще е много як, смисъл от както вървим по улицата, накланям го и един я почва. Аз не знам дали може всъщност напред да стрелят или само странично до някакъв диагонал. Защото значи накланям хеликоптера и... Бе! Това ще е много яко, човече. Това ще е супер мазно. Преш са тесват тези неща. Доколкото разбрах, той е тренер енджин или каквото е там. Но не е тренер, той е NFL и слаш към играта. Може май да се ползва и в мултиплеера. Не знам дали ако ти хостваш мрежата, ще може ги ползваш. Или изобщо ще може ги ползваш, но аз не би ги ползвал, защото ще изгубя тръпката да ги посувам, като ме трепят. Защото като се спална такъв хеликоптер е малко жегал, че те ще са болни или пак танк, кой ще намери танк. Ще видим сега как се разделя, но мода ще го ползвам само за синглплеера и като ми кажете примерно да, за някаква мизерия да поем някъде. И момент, сега сетих нещо. Не сграда, не. Тя ми са... Що не мога да дам на... А, мога. Това с петицата. Ето, това искам сега да направя. Качваме се нагоре. Искам да се пъсна в ей това нещо. Или да му се кача отгоре. Сега ще видим какво ще е. Ке можем ли или няма да можем. И дали мое го зривим, мое го зривим, човек. Ще мое да казвам. Бай! Явим се. Добре, хубаво, значи с... И чай да звънна този, да почнем се оправя. Ще пробвам да го взривим. Моля, изчакайте, абоната говоря, сигурно се оправя. Така, сега ще ползваме ето това нещо, не искам се взривявам с такова. Proximity mine. Къде беше? Имаше някакви стики. Добре, хубави Proximity ще. Не! Оу! Уоу! Уел. Нищо не остана от него, но аз съм на него. Това е важното. Добре, значи мога да се свалят. И мога да ме на главата по някакъв начин да горе. Това е яко. Ако видя още някой... А дали? Въй, маняци! В следващия епизод задължително, зама задължително, чайче. Бързо, задължително ще пробваме да го направим. Няма, той няма, ще сме стига по него. Въй, това задължително трябва да го тестваме. Един изтребител между другото и тука. О, фак, не знам. Ей, още малко време, още съвсем мъничко време. Дай ще пробваме на бързо. Другия епизод, просто... Ко беше? Корума, бля, Савеч... Хидра. Махни се от хидрата ми, ей! Тука сега не мога излетя, мамка ми стара. Те сега ще ми пречат тия. Ама то от тези маняшки дето съм да нагоре. А оправи се, бе. Кажи. Кво правиш? Ти си човек. Натряскай се. Викам, натряскай се на планетата. Айде сега се видим след 20 минути, човек. Болен, мика слушам бърдето. Изрук чеки. Какво да правиш чеки? Добре, сега как мога да го направя? Тук има някакъв филм. Обаче. За да стане по-бърз. Това съм лет. Трябва има някакъв филм. Не, това. Защо никой не ме учил как да го правя това нещо е? Някой знае ли?
който става Ф. Със сигурност са с Ф маняци. По гръб. Ужасей го там самолета, мамка му. Искам да се пробвам да го свалям. Значи ли какво? Ай, имам още 20 минути. То не 20 минути ми сега да се оправя аз. А, бързо, ко беше? Ко беше? Курма, валкири. Не валкири, не сме валкири. Фак. Аре, избяга то стъп хилядно самолет там, бе. Курма. Бе, what the fuck? Сега вече ето. Бързо. Няма, той избяга. Някакъв начин. Като натиснах един път. Е, не знам как се стреля. Вижте, пърля гранати по някакъв път, ама. Добре, издирва ми сега някой самолет. Ой, това сега ще го... ще го насерим, че... Я видим как е first person, маняци, с купиш стъп, с гоя, стъп. Бъх. Уоу! Добре, добре, добре се. Трудно е между другото на first person, той. Та търсим един самолет с 6 точки. Ето го. Фак! Частен, частен е. И още един по-нагоре. Оф, не става чай. Става с бог завъртя. Ето тук нагоре имаш още. Той изчезна. Добре, сега ще намерим друг. Ох, ще бъде трудно, ама със сигурност ще трябва да пробваме с джет, в смисъл с самолет и трябва да науча как става да го карам бързо. Някой даже да напише в коментар, че как да като литна с този самолет да мога да карам бързо. С кое копче го правя, нали вече. Защото тие нали са първо нагоре, вече пшшшш. Няма сега не виждам никъде самолети. За късмет, ще видим един, той ще избяга, ама това е нормална аз. Че облим ти май, няма много на стигна, че той направи за мен. Аз искам още един скайдайв да направим. Аха, това е хеликоптер ли? Не съм блед. Няма филм, човек. Единствения филм е и това. Главичка! И да му удари хеликоптера. Не виж сега, точно съм лечи мина покрай мен. Ай завърти се от. Бъй, вижте падането какво е яко е от. Трябва наистина да се забъркам. Хеликоптера. А, ето. Отко бягате? Отко бягате? Где? Где? Така е, че то съживе. Някак да оживи. Смятай, шон дой там ни едва стига, начин на самолет. Добре, момчета, имам вече, казвайте, пишете в коментарите, нали, какво се прави в следващия епизод на мизерии. Цели кое. И ще го измислим. Има доста неща с тези читове. А, може да отидем до полицейския участък. Супер много работи му е да разгледаме. И да правим мизерии. Полиция ги видяхте супер много. Абсолютно всяка една класа урон в играта е добавена. Кое да ставаме животни, ще разгледаме по-нататък и животните. За този епизод ще не ги гледаме. Животните ще разгледаме и животните. Кое мизерстваме с
с някои крава нещо тук да идваме да ги блъскаме, да ги бием или в някои... Не я знам, ще го знам, ще го знам. Както и да, дано бе харесал този епизод и чао-чао от мен. Само че...